Ма това си неговия попа снима видео. Хубавец. Какво става, моето момче? Търкаш ли, търкаш ли? Охо! Мистер Мускуло. Охо! Търкаш. Абе, ти в мивката ли си къпеш газа, бе? Какво правиш, бе? Аз обърням при едно пукче. Айде, бе! Айде, бе! Обърни се, бе! Любчо! Любомирчо! Ти сте готини слипове, или? Я, пак! Коречи, само да не бутнеш вратата, ще изтървем тело. Силиконов живот, силиконови цици. И големи главици. Устата ти се оправя, свиркаджийки моя. Ама сега как ще изсъхнеш навънка? На трибуната кажа, че се някакъв педерас. Такова видео ми бях... Мъжествеността. Стига де. Чакай! Мекия. Боб. Мекия. Ще е това кот. Кот. Мале, какво си разкопчала ципа? Ти си мастурбирала до сега, бе, момиче. До сега си бъркала... от тук веднага от стаята ми, ясно ли ти? До сега си дърпала макарончето. Разкарай се от тук. Напусни стаята. Всички бесове. Навънка веднага. Чакай, тихо е. Мачка, стига бе, дайте Абе. ля. Дайте ля. Чакай да спрем видеото сега. Стига бе. Дайте ля. Чакай да спрем видеото. Махни се, бе. Дайте ля, стига. Глупа, бе.